Нови правила за етажната собственост. В жилищните кооперации да се разменят имейли и да има срокове за неотложните ремонти. Това са само част от планираните законови промени. По темата сега Данаил Глишев. Дани. Добър вечер. Намираме се в добре познатия ни вход на добре познато обикновено жилище в София. Най-важният документ тук, разбира се, е домовата книга. Ето, всички я познаваме. Тук домоуправителя, ако е добър стопанин, вписва всички, които живеят и колко такси дължат. Именно това е и целта на поправките в закона за устройството на етажната собственост. За да се даде възможност на хората, които живеят където и да имат градинка, примерно, на такова място, или дори да си оправят дограмата, за да не им е студено през зимата. И нека да видим още. Комуникацията с жителите на блока – основното умение е необходимо за домоуправителя у нас. Хора като Галин наели се да управляват общата част от собствеността на съкооператорите си, нямат съмнение по въпроса. Той се надява скоро входът му да бъде избран за парково благоустрояване, програма по която кандидатства с всички необходими документи. Надяваме се да ни одобря, защото ние по тази програма, ако ни одобря, че си имаме една пейка, две къшпи, с които ще решим проблема, при кого се санира. По програмата ли, така ли? Ако ви одобрят. Промените, които предстоят в закона за управление на етажната собственост, тревожат хората, които професионално управляват жилищни блокове. Как ще се плаща по банков път, например, осветлението на входа, както предвижда проекто закона? Смятам, чрез една разплащателна система да може всеки да си плаща, когато и където му е удобно. Смятам, че е по-практично. Едно от исканията е хората, които не са присъствали на общото събрание, да получават мейли от домоуправителите. Еми, това ми се струва много непрактично. Ако този човек го няма 2 месеца, ние приемаме съгласието му с мнозинството и се решава въпроса, което, ако той го е нямало, значи не е толкова заинтересован. Аз съм млад и чувствам, че ме повеляват късите. Основният проблем според домоуправителя е, че решенията на общото събрание нямат правна стойност. Например, събранието решава всеки да плаща по 20 лева на месец. За съда това не е дълг. И още предложение – да се премахнат остъклените балкони. Нещо, което според професионалните домоуправители е просто неосъществимо. Масово на мястото на балконите вече са кухните на собствениците. При евентуално приемане на поправките в закона за етажната собственост, именно тези ведомости, в които се подписвахме всеки месец, би трябвало да отпаднат. Това е целта, за да стане малко по-европейско събирането на тези средства. В момента законовите предложения се обсъждат в интернет. Дани, благодарим за информацията, Данаил Глишев.